За мен е радост да съм сред вас в 15-то издание на това събитие, което му дава заслуженото на хората, които превръщат знанието, професионализма, човечността в реална грижа за хората. Тези награди не са индивидуални. Всъщност това са награди за целия екип на Acibadem City Clinic МБАЛ Ортопедия. Хората, които заедно с нас имат една мисия да помагат на нашите пациенти. Нека да благодарим и на нашата администрация, която ни оказва цялия съпорт, който ни е необходим в нашето ежедневие.